преди да започне. Владислав Можаров. Българин съм, живея в България. Представлявам Сдружение Българска демократична алтернатива. Сдружение Да, което е единственото регистрирано сдружение в България, представляващо интересите на българите от чужбини с двойно гражданство. Това, което искам да направя като предложение, тъй като господин Пенчев е поканен от госпожа Манолова, нека той с вашето съгласие да поеме една инициатива, за да ускорим този процес. Всички вие да се свържете с него, с този списък от предложения, който в момента го прочетахме. По този начин работата да стане по-бързо и до следващата седмица нещата да бъдат много по-подредени, вкарани в рамки, за да няма после недоволство и несъгласие, кой нещо му е харесало, не му е харесало, защо е включено или не е включено. Аз, например, в понеделник вкарах в деловодството предложенията на сдружение Да, но въпреки това не ги виждам в този списък. Отчитам го като една техническа грешка и не го правя на проблем. Но ако вие всички тук прецените, че това предложение струва да бъде гласувано, предлагам да бъде гласувано, всички да се свързваме с господин Пенчев, който като наш представител омбудсман на Република България, институция, която явно не малко хора пренебрегват, но тя е важна за републиката ни, да поеме инициативата, да започнем да общуваме с него и на следващото заседание или събиране, както искате го наречете, да може да работим доста по-систематично и точно. Благодаря. Благодаря. И аз само ще кажа, че предложенията всички са качени на сайта на комисията, на страницата на Народното събрание. Вашето предложение също ще бъде включено в общия доклад. До петък приемаме предложения и всеки може да провери дали предложението му се намира на страницата, дали е включено в доклада и на телефоните на комисията, ако се е случила техническа грешка, това ще бъде поправено. Моля да не ме разбирате погрешно. Към 2 часа днес това не беше направено, затова аз не го правя на проблем. Аз ще попитам експертите на комисията. На последния ред е госпожата. Оставете и предложението и тя ще ви отговори да или не. Заповядайте, госпожо. Елате тук на микрофона, така ще ви виждат всички. Психологическо.